Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Верно 9.1. Искам ви кажа, че днес CS-клана ми се разпадна и за всичко това е виновен The Immortal, дами и господа. Здравейте, геймери от VBOX, аз съм The Immortal и днес искам да слушам новината, че CS-клана ми се разпадна, защото Верно 9.1 и вината е цяло негова и така, да. Арчи, имаш 38 клипа, да кажеш Марчо?